Квантова активация, осъзнато презареждане. Седни някъде удобно. Нека няма кръстосване на ръцете и на краката. Осъзнай цялото си същество в пространството. Осъзнай дъха си, който те свързва с живота. И малко по малко започни да потъваш още по-навътре в себе си. В това, което си отвътре. И си представи сега как в тази вътрешност започва да тече вода. Водата. Виж тази вода, този поток, който идва към теб, който те притегля. И ти си привлечена от него. Този поток който казва: ела, ела и се пречисти. Пречисти тялото си, душата, сърцето от всичко старо, всичко ненужно. Минали разочарования, болка, предателство. Вдишай и издишай. И можеш през дъха също да пускаш. Да пускаш и да се освобождаваш. Да освобождаваш негативна, тежка енергия от себе си. Всичко, което не е в синхрон с теб. Пусни го. Пусни го, любима, в този поток. Сега. И виж как и дали можеш да се отпуснеш, сваляйки всички брони, защитни механизми и да се довериш на този поток, да се отпуснеш в него, да повярваш, че има кой да се погрижи за теб във всеки един момент. Не си сама. Не си сама, любима. Когато ти е трудно, можеш да помолиш за помощ.
Доверяваш ли се? Отпускаш ли се? Можеш ли да споделиш как се чувстваш? Да бъдеш уязвима? Вземи тези качества на водата. Точно сега. Усети как всяка твоя клетка се изпълва с тази вибрация, тази енергия. И ти си в потока. Ти си в безопасност. Има кой да се погрижи за теб. Има кой да те прегърне, да те погали, да те успокои. Вдишай дълбоко и издишай. И със всяко следващо издишване усещай как се освобождаваш. Как в твоето вътрешно пространство става по-леко и по-леко и по-леко. Виж как всички товари, всички тежести, болки, разочарования се разтапят в тази лечебна вода. Ако дойдат сълзи, са добре дошли да те пречистят. Да си позволиш да изплачеш всичко, което ти тежи. И отново вдишай дълбоко и издишай. И можеш да кажеш на ум или на глас: аз си позволявам и си разрешавам да се освободя от всичко ненужно. Аз си позволявам и си разрешавам да чувствам, усещам, да бъда уязвима. Аз си позволявам и си разрешавам да бъда свързана със себе си, със сърцето си. И да приема себе си точно такава, каквато съм. Аз си позволявам и си разрешавам да взема целия опит, цялата мъдрост от пътя, който съм извървяла. Аз си позволявам и си разрешавам да прегърна моето вътрешно дете и да му дам безусловна любов, приемане, нежност, прегръдка и всичко, което му е необходимо в този момент. Аз си позволявам и си разрешавам да вярвам, че заслужавам, че съм достатъчна, точно такава, каквато съм. Защото ме има и защото съм уникална и неповторима. Душа от светлина, дошла тук да вземе този опит и мъдрост. Да разшири своето съзнание, да почувства безусловна любов
и приемане. Да се довери на живота, такъв какъвто е. И можеш да останеш в това усещане, в дъха си, в присъствието тук и сега. Да си дадеш време, прегръдка, нежност, грижа. Всичко, каквото ти е необходимо. Прегърни цялото си същество. Обгърни го в безусловна любов и пълно приемане. Тук и сега. Можеш да кажеш: тук и сега аз съм в безопасност. Тук и сега животът ме подкрепя. Животът ме обича и се грижи за мен. Животът ме води и аз го следвам. Аз съм Лора Семерджиева и те подкрепям по твоя път на израстване и развитие. Благодаря ти за доверието и за това, че сме заедно по пътя на душата. Ще ти бъда благодарна, ако ми споделиш в коментар как усети практиката. Можеш да я харесаш, видеото да го споделиш с приятел. Желая ти прекрасен ден!